Това е втора част на нашето приключение, в което ние преди да щяхме да се откажем. Нашия водач загуби двама от групата и мислим да го уволняваме. Паднах тук, ми се чупи кръка, помощ. Григор стана вече чичак. Научи се да прави някакви неща, дето малки деца не могат да го правят. О, госпожа, как сте, бе? Олекнах с половин литър. Там видя ли какво пише? Букуците да не спират там. Заради той, букуците само ето да спират. Колко буклук. Кой тук от си влеял буклук, бе? Нищо. Те момичета. То скръсп. Тя да види чува. Григоре, ще ми помагаш догоре. Ще ми помагаш догоре. Да, бе, да. Ще ти купя биричка. Бате, забравя се да си обуеш гащите, бе. Забравих пари за бира да ти купя. Да те освежа малко. Григоре, вчера взе първа награда и днеска няма пари да почерпиш. И като смукача. Петя, дай му 20 евро на заем да почерпи на хижата. Кой сме казва, Григоре? Григор на заем да почерпи на хижата. Може ли с карта? Не, И аз имам карта. И аз имам карта. Нямам пари в картата. И аз нямам пари в картата. много забавно. Сами ще се черпим. Отговорник, бъркотията си ти, трябва да водиш бяло-червена маркировка. Къде е тя? Я да видя. Ти ако го сложи тук ще падне ли? Дано да не падне. Ще си го вземеш на бръщ. Да падне. Няма. Къде е Той да не е маркировката? бира, бе, моето момче. Григоре, къде е маркировката? Къде е Кажи, маркировката? има ли я някъде? Я да видим нашия водач дали ще намери маркировката. Има ли някъде маркировка? Виждаш ли? Няма ли? Няма, добре. Я се разходи малко да видим дали има някъде. Не, в момента е тук. Да. Аз се целих с камък. О, имаш. Значи да... Може да го поносите? Да. Значи, двете приятели. Той ще уча да накачи в YouTube. Аз виждам ли са? Малко наобратно се снима тази камера. Скажи, може ли да хвана за малко? Да. Аз не държам. Какво? Ето хванах му логиката. Аз не, но... Ела. Сега... Чай да направим... Аз искам да ям сандвича, който ми е в раницата. Да направим 360 на нас. Стой. Ама не мислим пак къса, вече пима къса така. Добре. Така. Искам да го видям болът. Нека да се гледаме отблизо. Оле, защо снима едно обратното и нещо, бе? Да. Може да говоря такова? Не. Чакай, вижте сега, приятели. Ама те ще го видят, не гледайте, приятели. Чувствам се като бавно развиваща. Мали се снимаме от една минута. Не знам, вече... Може ли? Да го сгъниш скъп. Ето така. Да. Изморих се. Не е този баир. Искам войчето да ми го правите това видео после. Аз обаче ми се повръща, още ми се повръща, обаче не съм още гладна. Направим аутфит чек. Искаш да хванеш да направя аутфит чек? Дръжай, стой, спри на място. Значи, Писката. Да, моят аутфит чек е зелена раница с розова тениска. То спря! Това е втора част на нашето приключение, в което ние преди да щяхме да се откажем. Оле, виждате ли са пъпките? не. Мали, виж го ти как се върти, баси. Я ти се снимай, те беше застана пред тебе. Защото тя ще видя. Ти ще се видиш също. В момента те снимам. Снимаме тази. Ето снимам и байва. По-лека, беби. Да, никой не ми снимаш. Там се задвола, ставаш моя мокъс, бейби. Къде ти ще ма качи? То избираш 360 и си остави. Аз знам как. Ма говори, бе, като мог правиш без да Той говориш. трябва да говори. Здрасти, аз съм Григор Гатев. И следваме какво днес? Искаме да опашем някаква мечка, защото... Но коя маркировка следва ми покажи, я те? Дай. Ето тази маркировка. Бяло, червено, бяло. Не знам какво ти знаме. Принципно той знаме. Австрия. Да, Австрия ще да кажа. Ти си ли?
И защо изгубихме групата? Защо се разпокъсахме? Защо умряха трима? Мартин Златев. Не виждам. Изтърва ли ги? Ами, нали ти ги водеше, а? Поправи се с Мартин. Ще си купя също някакви тениски. Звия! Чакай, бе! Нали знаеш, че няма да ти повярвам? Григоре. Хареса ли ти змията? Ая, то с целия сандвич го ядеш ли, бе? Пак да направиш. Съм с баничка. Аз нямам баничка. И какво имаш? Аз я изядох. Нищо. Нося го в стомаха. Да не ми тежи в раницата. Чакай, стой. Григория, дай да викаме мъжки сега, дай. Те ли беше, бе? Готов за пожарната? Чакай, стой. Григория, дай да викаме мъжки сега, дай. Те ли беше, бе? Готов за пожарната? Какъв е този сняг, бе, човек? Защо? Въобще аз го знаех, че има толкова сняг, нямаше въобще да дойда на планина. Мале, какво ме излъгаха? Нямало сняг, нямало кал, само сняг и кал. Гледай, за какво става, брат. Целите ми крака са мокри. Що моите ми потънаха? Павчета с вода всичката ще я пиш ли, бе? За мен малко ще остане ли? Не искам да седна малко на... Само къде че стои ракия. Той е гармската ракия, чешма, аз я знам, аз друг път съм бил тука. На 3 март бяхме и тука. На 2 по-скоро. Той ракията изяжда, това и спирт. Тя 65 градуса тук я държат. Петя, можеш те, бе? Момиче. Хапва моето момиче. Снимай как си Ще ще го разделите и няма го разделите и аз се го изядеш цялото. Няма снимай. Как е сандвича? Много хубав. Заслужи... Беше Войчо. Да. Има авокадо. Войчо ти ли го е правил? Не. Що не си му направил сандвича, бе? 12 евро. 12 евро. Да. Виж това от Алиекспрес, а знаеш колко е скъпо? Сандвич от Алиекспрес ли си поръчваш, бе? Да, аз съм... Той авокадът е от Алиекспрес. Аз съм модерен пич. Ще си менкаме наша от Тему. Ри, Войчо си, айде, оцели го. Покажи. Всяка ли? Айде бе, мене, Кой? къде тя? Кой е Войчо ли? Колко Войчовци имаш? Айде бе, На бадминтона те ли фърляш, бе? Ти без ракета май не можеш. Знаеш как боли? Маркировка. А? сега се разсейва. Мале, гледай, маркировка, бе, Пешо. Ама че мърдаше? Стоя на едно място, че не... Ай, стига, видяхме. Айде бе, Стой. Ай, стоя, ай. излез ми га, моля. Ама виждам, че обухвам. Сестра ми ти кара на майка ни, че отиваш на планина. Да не да се притеснява жената. Все пак, още нямаш 45 години дори даже. Малка си. С брат си на планина, Павел там ли ще е? Викам да. Добре тогава, отивай. Какво? Ти се чуваш ли ако говори моята сестра, бе? Чш. Я, каква дупка има тук, бе, човек? Мале! Паднах тук, ми се чупи крака, помощ. Дай шина, дай да му шинираме крака, Петре, чупил крака. Айде, ще го шинираме после, дай към мазалат. Тай, куцай. Че по-малко ще боли. Какъв ба Иван? Казахме да минем през Бухала, Петър не слуша. Войчо ти е виновен. Войчо ти е виновен, той каза не. Не му казахме. Безотговорник такъв. Няма само да прехвърляш вината на други хора. Айде. Цигарите в стената. Тя батерията май малко свършила, вярно? Да скачим. Ама как трябва да скочим?
Аз ли? Ма на една страна е. Я пак. 1, 2, 3 са завъртали. Как за Те се стошат то следве. така се хвърли с лице към мене? 103. Тама ще го изчистиш малко, Григорий, ако знаеш на какво е заприличал. Чака ли ръка? Няма ли ми ся главата? Да. Опа! Къде изкочихме? Какво е той там? Сняг. Не, бухала. Добре, че Петя да се сети. Ая? Хубави снимки стават. Гледай. Гледай, май. Той нищо не се вижда, бе. Как да снимаш? Петя, ти кога снимаш? Когато има боците. Ако няма боците, ако има само бикове, не снимаш. Само кравички. Кравички. С големи боцки. С много мляко да дават. 20 литра на ден. Да. Ти моля говориш на животните. Сетих само няма вид. Не дей говори с тая коза, с нощи бях пиян, не се знае какво съм правил. Камен. Опа. Вчера смачка и вече е смачкан. Як покажи сега на къде ще ходим. Габриел. Къде сме ние? Къде сме ние? Те са написали са, Яко, написали са Габриел. Не, Габриел. Той е Габарел, бе. Ей, Гавар, Къде е Габро? Я го намери Габро, бързо. Къде е Габрово? Бързо ще ти пише шестица, виждам го. Аз го виждам от половин час, ама ти гледаш много грешна посока. Гоги. Тук е мазалата, значи ето го. Браво, машина. Смачка пак. Айде да се снимаме двете. Айде, лама. Виж ми сливиците. Чакай да се разсъвлека. Григория, не минаваме тук, нали, защото слабаците минават по равното, по пътчето да заобиколят, да подсекат големия баир. Така ще си качим човек, като големи пичове. Павчи, ти хапваш чак, не смятай какво стана. Те сандвичи вашите ли са от Алиекспрес? С истинско авокадо. Старата къща. Аз се обърках преди малко. Нямам се за грешката. И от кой етаж ще ме хвърлиш? От 178-я, да те? 67-я. И ще ми пей скакалец на погребението. Не той. Той е приятел. Еми, той няма да дойде. Палим ли, бе? Палим. Пастици? Палим. Айде, пастици. Оставяме ги, По че зимната се оставяме ги да се оправят. Те вече големи деца станаха. Нямаме нужда от трудни. Даже Григор стана вече чичак. Да. Научи се да прави някакви неща, дето малки деца не могат да го правят. Гриша, вече си чичак, да знаеш. Защото си голям пич. Гледай булките къде са, момче. Мале. Как ще гласуваме до вечера за... Айде да не казвам кой да не агитираме тук хората. Номер 7. Имахме Васил Левски и до него Хитлер. Да. Това най-любимата И на двора бай Тошо качен. Другата ръка са тига, другата. Дойчланд! Тя учи сега... Ая сега специално заради той учи немски да слуша речите на Хитлер. Да ги разбира. Ми да. И те, Петя, какво искаш да ти дам портрета на бай Тошо, си го качиш в хола? Ами ние Нямаш се проблем. връщаме. Сега след изборите. Готвим се. След изборите се връщаме по бай Тошо време. Даже мислим, ако партиите не изпълнят точно нашите искания, да създадем нова партия, която е Върнете бай Тошо. На народа. Аз ще го измисля името, по-готино ще стане. Ай, се завърти, ай. Как да се завърча? Ами дигни се на зверата и се дръж на една страна. Те? Да. Те? Не те, дигни краката на страни, както ги дигна. Както по филмите го правят, бе. Как Правят хора с... Еми държат се откъде да знаят. Ей така. Горе-долу, става. Почти. Давай пак, сега те гледам вече. Да ти помагам ли? Жива съм.
Пешко каза да не минаваме по снега, че да не са мокрим обувките. Баше те държа. Искам да влогвам, може ли? Влогвай. Как да пусна ново? Сега ако падна... Той цяло сме го свалили там. Правим влог. Ой-ой. Доста. Малето става много топло е. Това го има. Войче, ми даде ще водата от чантата, моля те. Много ми е странно, като някой друг казва. Добре, сега си беше... Те си мисля, че не ми говоря. Ами аз ти си питат твоите като играт Войчо и... Дамки, Да, и аз те. те тук ли Се се спира? обръщам постоянно като чуя Войчо. Здравейте, приятели! Днешното видео ходим на планина. Его Войчо, и останалите пътешественици. Има сняг нагоре. Да и сега минахме в една гора, беше пълно със сняг и сега качихме един голям баир, за да не е много сложно, нали? Сега имаме да качим този баир тук. Имаме да качим този баир тук и ще спускаме по горе-долу има всякъде. И вече качихме един баир, ей. Била е, че сте по-ниска билента. Той не знае какво е лента. Да, всъщност. С Григор мъкнем това дърво, защото ми свършиха разпалките. И за да си влево си замъкнем малко дървета. По пътя може да съберем още. Тук имам бригада. Гриша, измори ли са? Как е? Ще стигнем до колата? Браво, машина! Григоре, в снега какво става? Как не се пада? Покажи как не се пада. Да ти кажа да падне. Как не се пада, искам да ми покажеш. Айде, върви тия на ръке. Сега пада, бе! Още един път, ако паднеш, Войчо ти ще науби. Да гледам какво става. Стига. Тук пък аз... Григор ма шибна с една топка и вика, оцелих дървото. Тоест ми казва да ме дърво. Сега ще има малко малтретиране на малки деца. Виж та щафона! Връщай му, какво е това? Аз чакам да го покажеш на майка му. Да виж как няма да ходи на такова. На бадминтон. Защото виж как се държи. Защото му опръска. Аз се не мога. А? Разправяш ли се? Разправяш ли се? А? Давай. Гледай какъв облак. Нашия водач загуби двама от групата и мислим да го уволняваме. Тя ги заболяха краката. И дори трябваше да ги оставиш там мечката да ги изяде. Ще ги заде това. Кой ще ги да викаш, то скок жай кока ли, какво да изядеш от тях? Ги, загубените, намерихме загубените от групата. Поспахме малко. Да, бе, къде се загубихте? Защо да правите на луди тук? Откачихме, обикаляме да търсим, всичките пътеки минахме. Не ми се усмихвай така. Бавняри! Видим какво се случва тук. Какво става, Петя? Ще гласуваме? Не, Не, ще чакат на. аз съм за кебабчетата тук. Добре. Сега ще видим колко ще дадат повече кюфтенца и кебабче. Аз как съм гладен.